Националният план за възстановяване и устойчивост е акт на европейска солидарност. В рамките на плана, България има възможност да се възползва от европейско финансиране в размер на над 12 милиарда лева. Планът е изграден върху 4 основни стълба – иновативна България, зелена България, свързана България и справедлива България. Европейският съюз предвижда отпускането на средства по плана да става на траншове, като това зависи от осъществяването на определени реформи и инвестиции от България. Планът предвижда изпълнението на общо 51 инвестиции, разпределени спрямо наличното финансиране по 4-те стълба на плана. Предвидената подкрепа е 3,2 милиарда лева за иновативна България, 5,1 милиарда лева за зелена България, 2 милиарда лева за свързана България, 1,8 милиарда лева за справедлива България. Инвестициите по плана са насочени в сфери като модернизиране на училища, болници и жилищни сгради, нови влакове, нискоемисионен градски транспорт и медицински хеликоптери. Научете повече за Националния план за възстановяване и устойчивост онлайн на nextgeneration.bg, както и от интернет страниците и профилите в социалните мрежи на министерствата, които управляват средства по плана.